Как да си стимнем добро мляко или за книжовниците, как да разпеним млякото добре чрез парната дюза. Първа стъпка е да сипем правилното количество мляко. Какво означава правилно? То не трябва да е нито твърде много, нито твърде малко. Ако е твърде много, е възможно да ни прелее, докато го приготвяме. Ако е твърде малко, няма да успеем да приготвим кремообразна добра пяна. Затова целта е да сипем мляко до чучура или малко под чучура. Втора стъпка, продухваме стимера, за да сме сигурни, че е дошла пара, а не излиза вода, и вече пристъпваме към разпенването на млякото, като първоначалната позиция е изключително важна. Държим каничката хоризонтално, опираме чучура в стимера и чрез каничката контролираме позицията на стимера. Избираме си една среда, център на каничката, и от центъра няма значение дали ще отидем наляво или надясно в каничката, но стимера не трябва да е в центъра. Тоест, леко наляво, с едната ръка държим каничката за дръжката, така че да не се опариме като стане топло, с другата ръка ще проверяваме температурата. На края на стимера тук има един накрайник, потапяме целия накрайник в мляко, то накрайник прилича на шапчица, потапяме го целия в мляко и сме готови да започнем процес. Докато разпенваме млякото, няма нужда да мърдаме напред-нагоре така с каничка, но с много финно движение. Ако има нужда, ще вкараме малко въздух или ще качиме каничката нагоре, така че да не влиза въздух. Стартираме процеса.